За та крва? Да, бе, та дето отвън. Е, няма никой. Не твоята, другата. А, ето го, бе, вътре. Аз ще му вене гранат. Уу, право, аре, бре. 7, 6, ще оцеля. Къде са? Що? В кръвната. Пази се, аз съм 12 кръв съм. Убих ли? Има още един вътре в кръвната. И други убих. Без да ми хитна, човек.